Знаеш ли кой орган работи за теб 24 часа в денонощието, без никога да си вземе почивка? Черният дроб. Черният дроб е истинската лаборатория на човешкото тяло. Всеки ден филтрира кръвта, обработва хранителните вещества, участва в стотици жизненно важни процеси. Но ако постоянно го натоварваме с лоша храна, алкохол, захар и стрес, той започва да работи все по-трудно. Затова, освен здравословния начин на живот, аз обръщам внимание и на качествената подкрепа, която давам на организма си. Именно затова използвам продуктите на Aquasource като част от ежедневната си грижа. Помни едно: не чакай тялото да започне да ти изпраща сигнали. Грижи се за него, докато още работи безотказно. Последвай ме за още интересни факти за човешкото тяло. А ако искаш да разбереш кои са продуктите, които могат да помогнат на твоя черен дроб, просто ми пиши.